Благодаря. Това беше старши треньор на Спартак Плевен Бойко Цветков. Ние ще се опитаме. Паднаха му господин Цветков! Господин Цветков! Паднаха му 5 лева, но господин Цветков ще му ги върнем. В последствие ще го намерим, за да му ги върнем. Господин Цветков! Паднаха му 5 лева, но господин Цветков ще му ги върнем. В последствие ще го намерим, за да му ги върнем. Виза за сърце ми ви запазили. Талисмана на Спартак Плевен на Рамбо, който вече всички познават. Рамбо Плевен загуби обаче днес. Днес загуби достойно, но винаги сме пред тях с 8 точки. Могат и влизаме в Б група с помощта на общината и на господин Доровски, който обещаха, че ще отстранят за Б група, ще дадат пари. Виждате, че отборът ни беше за подценяване, нали? Въпреки че хората... Ще кажеш ли нещо за зрителите на канал 3 да, и да закриваме, че трябва да закриваме? Да, ще кажа за канал, ще кажа за зрителите, че добре се представи отбора, можеше и по-добре. Браво, Рамбо! Рамбо, стига! Достатъчно! Много си благодаря! Успех! Трябва да закриваме! Добре, благодаря ви много! И аз ти благодаря! Васил Шопов и тя на другите мачове ще вкарат гол и ще влезем в Б-група. Благодаря на отбора! Продължаваме напред! С 8 точки сме напред! Чухте! В Б-група. Окей! Чухте и талисмана на Спартак Плевен, Рамбо, който каза, че благодарение на головата на Васил Шопов, които предстоят, Плевен ще влезе в Б-група. По-добре! Браво, Рамбо! Рамбо, стига! Достатъчно! Много си благодаря! Успех! Успех! Трябва да закриваме!